Бърза и лесна вечеря с яйца. Необходими са ни 14 яйца. Това е доза за 5 човека. Шунка, мариновани чушки, настърган кашкавал, сол и олио. Разделяме белтъците от жълтъците. Разбиваме белтъците с малко сол. Добавяме шунката, нарязана на малки парчета. През това време загряваме малко олио в тиган. Разбиваме и жълтъците с щипка сол и към тях добавяме маринованите чушки. След като олиото вече е загряло, изсипваме малка част от белтъчената смес. Котлона е на 6-7 степен. По този начин разпределяме хубаво сместа по тигана и започваме да навиваме на роло. След като навиеме на роло, издърпваме го в единия край на тигана и добавяме още една част от същата смес и така докато смесата свърши.
След като белтъчената смес вече е свършила, започваме да добавяме малко по малко сместа с жълтъците и маринованите чушки. Ставяме малко на стръгън кашкавал и продължаваме да навиваме на руло. След като свърши и сместа с жълтъците, оставяме за около половин секунда да се запече хубаво. Желая ви добър апетит и до нови срещи!